правиш? Не, практично толкова ми трепера ръцете, че ще бъде най-къмно клипче ever. Сега си ми скрипа за гласа. Нали знаеш тия мотористки? Колко не пуши. Като си закрепват една камера, каската и камерата все едно не мърда, разбираш? Аз съм добре така. Се размия. Да, ето е това пак. Защото значи като Защото ако спрем, ще тръгнем пак. На втора ще трябваше първо време. Що стигаме от тук просто? Знаеш, не е по-голям бъде. Ама ти там с зимни гуми, пък аз съм след сезон и то яко стъркам вече. Ето година ги карам.